на европейските карнавални градове Хенри Ван дер Крол. На СУРВА 2018 печелят златен медал за маски и костюми. През 2019 печелят златна купа на Федерацията на европейските карнавални градове. Навсякъде, където е била, групата печели обичта на публиката с активното си представяне. На 29-тият международен фестивал печелят награда за детска група златен медал. На 30-то издание юбилейно на СУРВА Перник 24-та печелят награда медал за цялостен принос в изданията на Международния фестивал СУРВА Перник. Искам да чуя вашите заслужени аплодисменти за Драган Мирският ръководител, за детската сурвакарска група и за голямата група в село Кошарево, община Брезник.
Силни аплодисменти. Кошарево. Добър ден, бабо и дедо! Да ни е честита новата година! Да е пълна къща с деца, да са пълни хамбарите с жито, да са ви пълни кошарите с сагнета и телета, да сте живи, да сте здрави до година, до амина. Благодарим ви, дечица, за това, че посетихте нашия дом. Ние с баба колко ви обичаме и от съдбала ви чакаме. Айде, бабо, дай им оръжче, дай им от ябълките. Айде, дечица, елате, баба да ви почерпи. Ама бърже, бабо, бърже! Оти, саче дойду. Големите сурвашкари, арапите. Айде, деца, взимете бърже и бегете. Оти арапите иду, да не ви уплашу и деда и баба, че се притесно и че се нервирамо. Айде, деца, бегете! Бабо, айде, ела, стига си седела от тая ижа. Цела нощ си ме сила бабица, погача, ама погача си направила толкова убава употница, специално за нашите любимци сурваскаре кошаревчани. Добър ден, стопарине! Честита ви възумница! Нека Бог да ни дарува с много здрави и дечица! Пълен амбар и кошари, злото да ви забавари! Благодарим ти, Боюшо, за това, че посетихте нашия дом, ти и всички сурвашкаре. Дедо и баба, много ви обичу, от сутринта ви чекамо. А сега, дедо, да ви каже нещо. Нека годината да бъде мирна, нека бъде здрава, нека бъде плодородна, да нема злоба, да нема лошотия, да има само здравие и хубави неща навсекъде у селото и по света. А сега дедо пак да ви каже, внимавайте, вие обикаляте от сутрин до вечер, знам, немате умора, ама внимавайте да не некоя къща да не посетите, оти знае, хората ви чекаю, подготвили са масите и че ви се сърду. Добре, дедо, добре, обиколили сме селото, изгонили сме зло, що има по къщите. От маленко до големо, от младо до старо, село Кошарево се е събрало сирово да покаже. На здраве, чорбаджи! Бре, от Вишниковата ли си изнесъл, бай, бре? Но ти люта, бре! Люта, 25 годишна, специално за вас, сурвашкариете, дедо и баба нема да се изложу. Я, дете, ела тука, я изпей една песничка на дедо и на сите сурвашкари. Бабо, иде мечкарино, я го посрещни, дай му от баницата, дай му от вариво, дедо е сложили сушено месо. Айде. Я гледай каква уа мечка,
си довел на здраве, Мечкарино. Мецо, я ела първо да нагазиш стария дело. Айде, нагази го! Да му изправила малко грапината, да му размърнемо коканите, да може и он да помага малко на дело. Оти дело сам не може да се справи. Да оре, да копа, да се... А така, гази, ама пази да ме го убиеш. Стига, Мецо, стига, че го убиеш, няма кой да работи. А сега, Болюшо, нека се разкарете с тия мети звънци да дърна